Снимай, снимай бързо. Нищо не се вижда, бе, Бога, и да снимам. То ще се види. Те се движат хаотично. Които идват, аз такова нещо не съм. Едното изчезна. Кой? Там са, ето две има там, тук има три. Ма къде бе? Непрекъснато снимай. Угасват. Ето пада. Ето. Угасват. Ето, Изчезнаха. види какво става. Погледни какво става, бе, погледни. Махне направо. Никой не се напъва. Снимай, бе, гледай какво нещо. Аз такова нещо не съм виждал. 4 бяха до сега. Снимай. Погледни, бе. Иди, бе, 4 бяха. Извън да, бе, 4 бяха, бе. Как 4 още по 2, 3 Ето ги идват. Гледай. Те изгасват после. Снимай, свърни. Нищо не се вижда, бе, Бога. Снимай. Какво да снимам? Снимай, ще го публикувам. Господи. Но ме прекъснато. Аз такова нещо не съм виждал през живота си такова. Помните си виждал. Погледни какво нещо, ти такова нещо не съм виждал. Ма вече 10 минути и в кръг бяха. И угасват. Ама те бяха в кръг. 5, 6, 7, 8, най-спъни. Угасват. Снимай. И тук изчезва. И непрекъснато оттам идват. Вече сега 15 минути идват такива. Две ходи. Аз такова не съм видял през живота. Снимай. Непрекъснато снимай. Ма как бе, той е само е такива. Виж как идват, една, виж, погледай го на редици. Ето ги, от тук идват, гледай. Снимай. Ето, гледай какво става, погледай. Боже, Господи, ма погледай какво става нататък. Леле, милки, това е само извънземни. Леле, виж нататък какво става. Качи се, погледни какво става, погледни. Те гледай какво нещо. Чакай да се качи я. Нищо не ги хваща. Снимай го. Моя не го хваща. О,
И там изчезвате като такова изчезвате. Ето виж, ето същите триъгълници.